Здравейте хора, аз съм YouTube. Бъло и днес ще играм с Zero BG. Чакай бе! Кажи хай. Сега ще видиш. И съжалявам, ако той не се чува. Ей, браво на мене бе, аз съм Златан бе. Аз съм Златан Ибрахимович. Хедшот? Да бе, аймбот. Лаухак, Жедай хак. Аре си. Оу! Ама съм ярд все пак, смисъл. Дори той си го призна. О, тук си някъде. Тук си някъде. О, тук си. Да бе. Аре, излезе бе! Мац, писи. Разкотия малко тая базука. Опа. Аре, излезе бе. Да, ти чакаш като умрел. Ще вземеш... You are noob. Now where are you? Имах си го на предвид. Да бе, аз съм нуб като тебе. Оу, тая хетка ми хареса. Да бе, Жедай хак. Жедай 5 бе. Да бе. Мари, излиза бе, какво чакаш като умрел? Аре, излиза бе, умрел. Тево. Ма брат, ти не излизаш, аз как излизах? Ох, лагна ми тука. И съжалявам. Лагна ми! Бух. Сега аз няма излизам, брат. Аз съм на 91. Аре, вземи. Като не излизаш, си взимай. Сори. Пия водка, за да стана котка. О, ти си със Сони акаунт, мойка! Ти пак мамиш! На клипа мамиш дори! Тогава що уня геймтракър LTI с нас бе? Защото това си ти! Вече те разбрах, брат. И да мамиш, и да не мамиш пак. Аре, вземи сега като мамиш. Не ми го натяквай като миналия път, брат. Знам. Абе, не, ама да. Ах, ти чакал с друг акаунт. Ти си с Game Tracker LT с друг акаунт, 100%. Не дей ме лъжи. Не дей ме лъжи.
Не дей ме лъжи, знам. Знам, брат, знам, не дей ме лъжи. Брат, не ме лъжи. Имах си го на предвид, бе, май. Исках да фърля граната. Сега ще видиш кой ще спукаш. С друг акаунт си пак не можеш. С друг акаунт си, аре поне си признай. Аре сега го махай веднага. Тогава що е то с нас? Извинявай, това майка си ти. Защото вие бяхте с едни и същи IP-та, да, ама нищо. Не сте с... Не си ти, брат. На 11... 21. Не дей ме лъжи, брат. Поне си признай и аз няма да се разсърдя този път. Какво? Аз си по цял ден правя разнообразни неща, бе. Най-различни неща. Как че тренирам цял ден CS, бе, брат. С другия акаунт дойде. Къде са? Не. Никога. Ах, мамицата ти. Без ръс играем. Без ръс играем. Къде са? Мисля, че ще нацепа хедшот с дилалата и... Нищо не съм ти взел, бе. Ах, мамицата ти! Къде? О, брат, преди малко ядох някакъв лей стронка с уасаби. Знаеш какъв е гаден, бе? Знаеш какъв е гаден? Преди малко ядох някакъв чип с лей стронка с уасаби и знаеш какъв е гаден, бе? Много. 3 хъпавате! Наколкото ставих, бе? О, май гад. Сигурно ти се е редженнало малко кръвта за това. Малко ти се е редженнало кръвта. Ах! Знам къде си, бич. О, къвате! Ще бия real life. Да, бе, я? Играте тъпата и аз. Добре, аре, махай този другия акаунт, бе. Много си на чест. Махай и другия акаунт. Махай другия акаунт. Къш, друг акаунт. Чакай, си смени само ръката, че... Излизай! Ще видиш на клипа дали си в хак. Да, бе. Сега ще игра с калашник.
на 16 или на 13 место. На клипа ми се излагаш. Има две причини. Първо, че леко ми лагва и второ, имаш втори акаунт, през който гледаш и мамиш. Гледам таба. Не го махаш в момента. Махай го. Махай го, бе. Да не можеш да ми служиш. 79. Да не можеш да ме лъжиш, защото гледам още си с другия акаунт. Ти първа причина мамиш, второ на мен леко ми лагва, а на клипа ще се вижда перфект. Защото гледам другия акаунт. Къде е? HP! На 7 HP. Ранг 450. Не! Ох, мамицата. О, фрешу. Фрешу. Зеро, БГ, мами, актка. Админ? Къв да е? Масмута... Не... Щом ще мамиш... Взимай. Брат, ти мамиш! Лунер е от тебе! Дабъл кил! Лунер е... Кажете хай на... Админ, къв да е? Нере. Как е? Само глупости знае то. Аз? След кликваш вода. Може, ама в момента пише, иначе цепи врат. Но ясно. Не! Ей, браво е! Аз съм мъж скелет.
те ме мислят за момиче. Ей, Ники Пас? Какво Ники Пас? Мислех, че правиш админ. Ама ти имаш от другия акаунт, брат. Zero BG да си махне Гамет Тракер като на клипа си призна, че е негов. Ай, махай го, брат, верно. Ти от... Айде. Да, бе, много го махаш, направо ти повярвах. Аре, махай го верно, защото ще кажа на админа да те банне. Фреш бани Гамет Тракер. Ма брат, махни другия акаунт или му казвам? Той е него на Zero BG е акът и мами. Така. Накарах ли те да го махнеш? Какво ще ме накараш? Добре се развиваш. Еми хора, това ще е за клипа. Надявам се да ви е харесал. Шибнете лайк бутона и ай чао. Кажете